се в сърцето на София, историческия център на София, в ателие за семейството. Наш домакин е психолога и психотерапевт Анастасия Грозева. Или за вас Ася, която днес ще ни разкаже кое е различното, кое е магичното в това пространство. Ася, защо реши да наречеш твоето кътче за работа и любов към децата ателие? Ателие, защото ателието е пространство, което се създава творчество. Срещата с деца и с родители е творчество и самия родителски процес е творчество. Поради тази причина това е една занаятчийница, едно ателие за цялото семейство, в което посрещаме родители и техните деца тогава, когато има някакви въпроси, свързани с порастването на децата, трудностите, свързани в взаимоотношенията с децата. И за това ателие за семейството Пегас. Пегас, защото е магическо същество, което присъства в фантазния свят на децата. Значи магията, която ти си открила като майка на 4 деца. Да, нашият психолог и психотерапевт е майка на 4 прекрасни деца. И тя предава тази магия на своите пациенти, на своите деца и техните родители, защото магията се ражда там, където сме свързани. Какво можеш да ни разкажеш за това единение между майката, бащата, детето и изкуството? Това пространство е именно за семейството, не само за самите деца, не само за самите родители, защото едно дете има нужда главно от подкрепата на своите родители, но също време има нужда от един трети, който да е някаква институция, някакъв специалист, който да превежда малко тези взаимоотношения, да превежда. Аз се преживявам като някакъв вид преводач между децата и родителите, тогава когато родителите се чудат защо се появява даден симптом, защо дадено дете има някакво поведение. Малко да разберем заедно каква е причината, защото аз не знам отговорите, ами през тази среща, през това общо преживяване става ясно какво всъщност детето иска да каже. За това е изключително важно на тези срещи да присъстват и децата, а не само да бъдат между мен и родителите им, а именно децата да могат да чуват какво се говори за тях и също така да могат да говорят, да имат думата. А кога започна твоят интерес към естеството на тази работа? Ами, вече близо 20 години, откакто се занимавам с това, като започна да става все по-специализирано в психоаналитична перспектива последните 10 години, тъй като това отговаря най-много на по-дълбинните ми търсения във връзка с произхода на трудностите, тъй като не само децата имат трудности, но и техните родители, и междугенерационно това достига всъщност до детето. И поради тази причина и последните 10 години се сформирам психоаналитично. Ще бъде интересно за нашите зрители, българите по света, да разберат къде и как си специализирала психология, психотерапия. Да ни кажеш няколко думи. Да, моя път започна в Германия, където следвах психология. След това се прехвърлих в Софийския университет и завърших психология там. Магистратура продължих в Нов български университет, където имах възможността да се докосна до психоанализата и психодрамата, след което станах член на Асоциация Българско психоаналитично пространство, където ежеседмично имаме обучение с френски психоаналитици с над 30-40 годишна практика, които ни гостуват и са се заели с тази как да кажа, тази кауза, задача да подпомагат българските психоаналитици в тяхната практика, и това е изключително богатство, защото може от източника да черпа вдъхновение и по-специално в работата ми с деца.
Като колега психолог и психотерапевт, за мен е интересно да ми кажеш, работиш ли с сънищата на децата? Разбира се, всъщност от психоаналитична гледна точка сънищата и рисунките са тези, които са езика на детето. И изключително голяма радост, когато детето стигне до това да сподели своите сънища, да сподели какво преживява, нещо, което често през езика не е достъпно поради една или друга причина. И рисунките са също едно такова съновидение наяве. На практика ти се явяваш и като една фея, една вълшебница за децата, която им разкрива техния магичен свят. Между рисунката, между съня и какво най-често ти казват децата? И много интересен въпрос. Най-често те говорят за своите семейства. Говорят за своите майки, говорят за своите бащи, за своите братя, също така за преживяванията, за които родителите често не са чувствителни. Например, появата на един нов член на семейството е както радостна новина, така и изключително чуплив момент за първородно, второроденото дете. Има нужда от едно допълнително съпровождане в тези моменти и няма лошо в това детето първородното да не иска първоначално да има брат или сестра или да отрича този факт. И към това трябва да се отнесем с уважение и да го съпроводим в това да приеме тази нова промяна, а не да я отричаме. Да, това е често срещано явление. За ревността на децата в семейството, когато се появява братчето или сестричето. Аз съм голям привърженик на приказките. И за мен терапията с приказки за възрастни е била винаги много успешна. Какво можеш да ни разкажеш, да ни споделиш за твоята работа с семейството и приказките? Много често питам родителите дали четат приказки на децата си и какви са тези приказки, тъй като в момента има така тенденция младите родители да избират приказки, които са модернизирани, които са с променен край. Всъщност автентичните, особено народните приказки, са носител на едно знание от поколения наред, което има защо да достига до нас и помага на несъзнаваното да се подреди по един по-добър начин и дава възможност на децата да преживяват неща, до които нямат достъп наяве, като лошия герой, ламята, която отива, граби, битката на юнаците с ламята, например. Така че насърчавам винаги родителите да не се плашат от тези приказки, да не смятат, че те са страховити за техните деца, защото благодарение на тези приказки децата могат да се сблъскат и със своите собствени страхове и те да имат конкретни измерения, а не да остават навсякъде своята диря, техните страхове. И тук, скъпи приятели, е момента да отворя една скоба и да кажа, че гласът, Негово Величество, гласът, нашият инструмент и ресурс за общуване, най-вече с нашите деца, играе огромна роля точно в четенето на приказки. Защото там всеки родител влиза в различни роли и за предаде емоцията на своя герой, на детето си, той трябва какво да направи? Да промени своя глас. Да го промени, гласа да предаде и страх, и радост, и кораж, и тъга, и любов. Говорите ли за тези неща с родителите? Задължително, особено при по-малките деца, които все още са на прага на това да влезнат в езика, е изключително важно родителите да модифицират гласа си, да се преструват на добри и лоши герои. Винаги ги съветвам да играят с кукли в тези моменти, да надянват на ръцете си кукли за пръст или за ръце, които да променят гласа си, особено във възрастта между 2 и 4. Ми се струва, че това е изключително
успешен метод, в който да бъдат поставени граници, например рутина, през която детето да премине. Ако преди това детето имало трудности с това да си измие зъбите, да се облече, да легне в леглото, когато този герой се включи и започне да модифицира гласа си и казва: на мен ще ми измиеш ли сега зъбките? Или, например, стане страшен и почне да говори със страшен глас, това раздвижва емоционално детето и го кара да се свърже с тук и сега, с живота, в който живее, и с охота да отиде, например, да си измие зъбите, вместо да трябва да се противопоставя, което е естествен етап от неговото развитие, на родителите си, и да казва не, което всъщност показва неговото порастване, но все пак трябва да се влезне и в правилата, и в рутината, и смятам, че това е един много добър метод. Ние знаем за процеса на израстване и за кризите, през които преминава всяко дете. На колко години започва или се наблюдава най-често първата криза в израстването на детето? Мисля, че може да се обърнем още в процеса на раждане. Още в самия родилен процес се преминава в едно ново място, буквално. И винаги има нужда от съпровождане на децата с думи. Затова, например, по време на раждане, когато идва някоя майка, която и предстои раждане, аз я насърчавам да приеме това бебе с думи, да му каже: здравей, Иван, ти си моето момче, аз съм те чакала, или моето момиче. Защото, както Франсуаз Долто казва, децата имат нужда да бъдат окъпани в думи още с тяхното раждане, защото те чуват гласа на майка си и баща си още вътреутробно. Така че може да говорим още от този първи период за една промяна, защото кризата е промяна. Как ние преминаваме през тази промяна има голямо значение и за това има нужда от съпровождане. Така е. А както казват в Китай, всяка криза съдържа опасност и възможност. И може би това най-вече трябва да го обясним на родителите. Защото виждайки, че тяхното детенце преминава през... Ние наричаме криза, но това е момента, периода на израстване, в което детето може да стане по-капризно, може да не иска да заспи във вечерно време или да промени вкусовете си предпочитания. И може би тогава на родителите трябва да бъде обяснено процеса на израстване не точно като криза, а като опасност за нещо и възможност за нещо друго. Да. Така ли е? Да, точно така. Може да се нарече също чуплив период. Това не означава, че детето ще се счупи в този период, но по-деликатен период, в който има нужда от думите на своите родители в този момент и разбирането за това, че детето има право да покаже през своето поведение, било то и трудно за родителите, какво чувства и преживява. Така че аз бих казала, добре, че са тези кризи, за да разберем какво се случва вътре в детето. Един конкретен въпрос. Когато детето изведнъж, по думите на родителя, проявява повече инат, или не иска да става сутрин за детска градина, или не иска да си ляга вечерно време до късно, за какво е показател това? При всички положения за това как се чувства детето, къде се намира в този момент от живота си. Може би се е появило ново братче или сестриче, може би се е променило отношението между партньорите, между майката и бащата, или може би самото дете пораства, и което често се случва, и не желае да порасне, защото е твърде сладко да бъде, твърде приятно, твърде великолепно, да бъде в този бебешки период и не иска да пусне този период и трябва да му се помогне с едното краче да стъпи в порастването. Колко хубаво звучи, скъпи приятели. Да попитаме нашият психолог, има ли случаи, в който ако майката, бащата и детето започнат да пеят заедно една песен, дори една детска песничка от тези
най-невинните, които се учат в детската градина. Какво се случва тогава с енергията в семейството, с емоцията в семейството? Ами нещо прекрасно се случва, защото мелодията е не просто език, а език, който е в посок, който така би могло да хване цялото семейство, да го завихри, да остави траен спомен в самото дете, един ден да се сеща и да предава тази мелодия на своите деца, след това да достигне до внуците и наситеността на тези взаимоотношения да се предават. И аз бих насърчила младите, наскоро останалите родители, колкото се може повече да пеят на децата, да ги люлеят, да търсят физически контакт с тях, да ги въвеждат в езика през мелодията, през това полюшване, защото в него е включено и тялото, и езика, и това вълнение, тази посока. И в края на днешния разговор, нашата първа среща, защото, скъпи приятели, няма да бъде последна, искаш ли да отправиш едно послание към младите родители? За това, кое е най-важното според теб в отношението към техните деца? И смятам, че най-важното е да се вслушват в гласа на децата си, което не означава само това, което те изричат, но това, което те показват през трудните моменти, през тялото си, през движенията си, през отказите си и да се питат винаги какво се случва, какво ми казва в този момент моето дете. Мисля, че така би им било доста по-лесно. И за довиждане искам да цитирам думите на майка Тереза, че децата са нашите най-добри учители. С вас беше Дими Йорданова, психолог, психотерапевт и журналист на свободна практика. До нови срещи, приятели!